Добър вечер, приятели и почитатели на църковната песен. Най-възвишеното изкуство, посветено от Спасителя, разпръскващо духовна светлина. Сега сме в дните на Светлата седмица, най-тържествената и най-радостната през цялата година. Застанали сме смирено в храма, забравяме за суетата и омразата, за да бъдем пречистени, природени и светлината на вярата да достигне до всеки. Службите са тържествени, а песнопенията подчертават величието на най-важното събитие в християнския свят – Възкресение Христово. Древненци и гости на нашия град. Добре дошли на Великденския концерт на камерен хор Еуфоника при Народно читалище Пенчо Славейков 1871. Концертът се осъществява с любезното съдействие на Тревненска духовна околия. Художествен ръководител Виолета Сиракова. Ангел Гопияши, музика Макаров. Oh
Благослови, душе моя, музика Чесноков. Благослови, душе моя. Извинете, себе поем, музика Сапожников. Солист Диляна Денева. Bye.
Николай ще отправи своя благослов към всички нас. Voskresal
Святи Боже, музика Бортнянски, солист Деляна Денева. Хвалите име Господне, музика Добри Христов, солист Добринка Кънчева. Господи.
вечен живот на човеците. Нека има мир и любов, здраве и благополучие за всички. Ще завършим с великденски концерт от 2 части. Сей наречени святи ден. Музика Бортнянски.